Какво става, приятели? Аз съм Алекс. Тук при мен е Derby Express, който ще се включи след малко. Така, този епизод ще играем в FIFA 16. Демото, защото още има малко проблемчета с да дойде оригинала. Сигурно утре или други ден ще съм с FIFA 16. И ще се видим тогава пак. Вече с нови епизоди на FIFA 16 оригинала. Сигурно ще на Xbox-а или не знам. Ще видим в бъдеще. Така, чакаме FIFA да се включи, но тя не иска. Тя е сърдита. Мъдници. Така. Гласим си това. Ето го профила на това. Но. Ако искате, пише идеално на квартала, мисля, че. Аз го преименувах щат на нерви. И така. Сигурно при нас ще се включва Даниел Иванов. Не се абонирайте за неговия канал, само за на Derby Express канала. И така. Чакаме FIFA да зареди. И като зареди ще се включи. Така, има малък проблем с FIFA-та. Глична се. Сега ще пичам на паци, да дойде за CS. Сега ще видим той. От колко време говорим. Дитко. Него Дитко. За тези си Майнкрафт звънете, пише се Даниел Иванов. Ето така. Виждате. Казвате му Дитко. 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 Чакаме пати. Се завърни. И така, ако искате да ви покажа моето оцеляване, в което съм доста развит, на което така, ще започнем всъщност ново оцеляване сега. Купен ми е Майнкрафта, ако се чудите. Ето го така. Create New World. Хайде да го хръщам. Оцеляване. С мен. Така. И естествено аз бъгнах това. Но правих настройките тече. Този сервер го забрете. Поне да видим къде ще ни спомня. Това е. Той няма да иска да цъкам. Отива къде са. Create New World. Така. Включвам честа и ще включа това. Game Mode, нали? Не че знам читър или нещо. Просто е така. Фак, бъгия съм. Доп, бъгия съм. Компай той почна да загрява, защото вечеха на него. И той
Машината не издържи. Като не иска тя да се затвори, аз ще я затворя. Влезем наново. Така, ето как се пише. Sweet Gamer. Не копирам никой. Това има, аз съм си го измислил. Направих си скина. Но се багя се, естествено. Ще пъкнем. И така. Page Water. SPD. Така ще се казва. Ето. Да не кажа някой, че съм читър, защото аз играя извън кадър. И че ще съм си хакнал там, примерно. Ако намеря Iron броня, Diamond броня, нещо е такова. Просто аз се старая за вас. И така. Сървърът се багял се, естествено. Влизаме. На колко време ще влизаме, не е ясно. Така, искам да ви съобща едно, че сега имаме много клипове. Няма да има много клипове, защото в училище ме напънаха на изпити. Не е много приятно. И трябва сега да уча. И нали, понеже играя извън училищно футбол, не е такова. Задължава да се справям добре, нали, защото зле в училище няма футбол. На мен футболът ми е много важен. И така. Затова сега първоначално ще има малко по-малко клипове. И аз ще направя един епизод, в който ще съобща, нали, което ще се случи. От тук насетне. И така, малко манджа. Очо, село, аз как не го видях ясно. Да чакай да се види. Така, селото, няма да има такова камна. Ще ти дая там. Идем да видим. Така, окрадохме селените. Те са нагли хора.